Мария Монтесори казва, че играта е работата на детето. Но каква среда да създадем, за да можем да стимулираме тази качествена работа? Остани до край, защото ще си говорим точно за това. Какво значение има играта за детето, как трябва да спазваме определени принципи, за да можем да поддържаме концентрацията и интереса на детето в различните области, как да създадем една подхранваща среда в детската стая, разбира се, вдъхновено от Мария Монтесори. Това видео ще бъде малко по-различно. Защо? Защото ми идвате на гости. Каним ви в нашата детска стая, като уверявам ви, това, което ще видите след малко, беше в един момент, в който Матея беше изключително в екстаз да си подреди цялата стая. Беше някакъв такъв ден за нея, в който имаше огромно желание. Затова аз така приветствах това нейно желание и съответно реших, че ще бъде чудесен момент, докато всичко е подредено и направено, доколкото е възможно, разбира се, да мога да ви снимам отделните кътчета, които сме създали заедно. Сега, пак казвам, в момента ситуацията не е така цветуща, както ще видите в видеото. Ето, например, показвам ви, това беше малко по-рано днес. Има страшно много детски хаос, но той е жизнено важен и необходим за детето. Но е важно да помагаме на детето да си прибира с игрови подход или с различни други подходи, които може да говорим в друго видео. И една от ключовите тактики, с които можем да помогнем на детето да си прибира стаята, е когато създадем различни зони и по-късно ще видите какви точно сме създали ние, както и отделни материалчета, които са прибрани на отделни места. Докато детето играе, то следва своята вътрешна сила, която го потиква да прави точно това, което чувства, че е най-добро за него в дадения момент. Питър Грей, който е изследовател и преподавател в своя лекция, казва: играта е най-доброто средство за придобиване на умения, необходими за успешното развитие и съзряване на индивида. Липсата на игри може да не убива тялото, както липсата на храна, въздух или вода, но съсипва духа и задушава менталното развитие. Ще оставя линк в описанието, за да може да видите тази лекция. Една от любимите ми, писах си самата дипломна работа даже на нея в университета. Тя беше част от съдържанието, така че приветствам ви, просто я чуйте. Сега ще си говорим малко за Монтесори метода. Той всъщност се основава на някои ключови фактори, поради които ние можем да създадем нашето пространство. И тъй като самата тя е вярвала, че децата имат вътрешна заложба, една такава способност те да учат и да любопитстват, да откриват света в всичките му форми, да искат да учат, да искат да знаят, да искат да смятат, да пишат и така нататък, тя набляга на някои фактори, а именно подходяща среда с подходящи материали и подкрепящ възрастен. Това са двата ключови фактора в нашата педагогика. Защо подготвената среда е ключова? Защото, знаете, още от самото си раждане децата попиват всичко с цялото си същество, всяко едно възприятие, всеки един цвят, всеки един човек остава много силно запечатан в съзнанието, в мозъчните фибри на мозъка на детето. Затова ние наистина държим и се фокусираме на това да бъде максимално подхранваща средата. И подходящите материали, които са част от подготвената среда, обикновено в нашата Монтесори философия казваме, че те трябва да бъдат от естествени материали, разбира се. Те трябва да стимулират детето към логическото мислене, както и да имат контрол на грешката. Детето, докато играе, ако нещо не е по правилния начин, самата игра да подсказва, че това не е така и детето само отвътре навън да реши, че трябва да промени това и да смени своето действие, за да открие отговора на даденото занимание. И второто е подготвен възрастен или подкрепящ възрастен, така го нарича Мария Монтесори. Според нея главната му задача е да направлява детето, оказвайки му прецизна и ненатрапчива подкрепа, както и да предлага ключовете към вратите на знанието, а детето да ги отваря със собствени усилия. Ето някои практични съвети по модела на Монтесори и сега след малко ще видите в видеото нещо, към което ние сме се придържали, за да създадем тази стая. Първото нещо е съхранението. Идеята е да дадем една част, а другата част да ги съхраняваме в шкаф и идеята е да ги ротираме на около 2 до 4 седмици спрямо интереса. Разбира се, ротираме, даваме едни игри, другите ги прибираме. За целта е добре да използваме кошове, да използваме кутии, надписваме ги или няма значение, просто да бъде всичко подредено. Това е и за наше улеснение, а и за детето, разбира се. Второто нещо, рафтове. Добре е, където са сложени заниманията на детето, да бъдат изцяло на отворен рафт и там да бъдат поставени игрите, с които то периодично си играе и в ежедневието намира за
най-интересни, така че ги отваряме на рафт. Това е дори още когато е малко бебчето, не дигаме неща на високо, ами ги слагаме на удобно пространство, с което то директно да отива и да борави и да си избира с кое да се занимава в конкретния момент. Разбира се, това е за предпочитане, отколкото да имаме един голям пълен шкаф или някакво пространство, което детето да трябва да изсипва, и много добре знаете как се случват нещата. Ето, давам ви, например, един пример как не трябва да бъде детската стая. Да, ето така не трябва да бъде, или пък ето така. Този целият хаос определено създава голямо натоварване за детския мозък и много често така и се казва, че ако дадеш прекалено много, било то дори на клиент, на който искаш да продадеш продукт, или в случая на дете, на което искаш да предложиш занимания, давайки прекалено много, накрая не се избира абсолютно нищо. Така че доставяме малък избор с до 5, до 8 занимания, до 10 максимум, които детето оттам вече самите те ще го викат и ще му кръщят: избериме, и то ще има възможност да си избере и няма да е престимулирано. И трето, което така бих искала да споделя: не прекъсвай детето по време на игра. Това е много важно, отново и в нашата философия го практикуваме, защото по принцип нашата крайна цел е детето да достигне до концентрация. Затова Мария Монтесори пише много, има лекции за тази тема, концентрацията, какво извършва детето в този момент и защо е толкова важна за развитието на детето. Както знаете в видеа, аз много обичам да давам примери. Все едно ние се поставяме в конкретната ситуация, така че ето давам ти пример. Ти си в офиса и извършваш даден проект. То проект е изключително важен, ти трябва да го изпълниш в рамките на 3 дни. Еми да, тръгваш, работиш и минава колега и ти казва: браточка, айде да ходим да обядваме, окей ли си днеска да излезем в кафенето там? И ти си: да, добре, няма проблем, окей. Пак се фокусираш, отново си в твоето нещо. Тък му тръгваш и идва колега, който ти казва: как изкарахте вчера, бе? Аз съжалях, че са женати, сте били на ония интересен филм. И ти си: ами да, и почваш да му разказваш още 3 минути, отделяш за това да му разказваш, после отново се фокусираш и всъщност излиза това, че за всяко едно разсейване на човек му трябват минимум 20 минути, за да може отново да влезе в заниманието, с което се е занимавал преди малко. Когато детето се занимава, ние не го пришпорваме, не му казваме: о, да, точно така, браво. Когато той има своя момент, не се включваме да му подскажем или да му кажем сега: тук сега бутни си ръката или дигни го, ама айде още по-нагоре. Просто не се намесваме. Освен ако детето не желая, разбира се, или ако не е нещо, което примерно вечерята е готова и трябва да ходи, и му казваме: да знаеш, когато приключиш, вечерята е готова, може да вметнем нещо такова, но в никакъв случай не се намесваме в самото занимание, ние да тръгнем да го правим или да му даваме някакви излишни насоки. И така, това беше много кратко интро. Сега ви въвеждам в моят дом, но преди това набързо ви показвам къде съхранявам заниманията, а след това вие ми идвате на гости в стаята на Матея. Започвам с първото място за съхранение, точно преди детската стая. Това е този бял кош. Отварям го, нямам никаква представа, не съм го поглеждала специално за видеото, така че искам да е максимално автентично. Добре, започваме доста добре с един чорап. Невероятно и прекрасно. Продължаваме. Какво съм си сложила тук? Какво беше? Музикални инструменти. Да, това са допълнителни музикални инструменти. Здравейте, бебе беглец! Така, тук са пъзели, значи сложила съм пъзелите тук. Сега имаме торба с... да видя. Това бяха други, това са ръчно направени музикални инструменти, не съм ги сложила към оригиналните, просто тук сме си правили с матейка някакви от подръчни материали. Табличка, която ползваме за поставяне на материалчета тук, така че това ми е резервна табличка. Пъзела, да, както казах, тук са ми пъзелите. Ето такива от хартияни ролки съм си запазвала, така че тук си ги складирам. Са ми много полезни, защото за игри, които ако се вдъхновя, мога да направя. Коланче и турбичка, прекрасно. Тук какво бях сложила? Това е торба пълна с карти. Тук ма бяха картите, да. Значи картин от Cleverbook, карти букви, Uno картите бяха, но сега ги изкарахме други карти за букви. Така че това са картите тук. Продължаваме с още няколко пъзелчета. И така да го махна.
Сега в турбички съм си сложила една игра за редене, която ми е тук пъзелче. И сега тук си бях подредила, няма да ги изкарвам едно под друго, едно след друго, но са ми отново турбички пълни, като ето така, примерно едното на зипчета съм си го сложила. Това са такива пак игри, които просто знам, че са ми подредени по този начин. Ето пъзелче, те са за по-малки, просто в момента не ги ползвам. Така че са ми по турби. Да, сега да не ги изкарвам. Ето тук. Да, ето това е една голяма игра с цифрите, така че тя е ето тази. Така че тук са ми по този начин. Знам, че са ми пъзелите тук. Малко музикални инструменти и карти. Ето тук е другото място за съхранение на заниманията, като ползвам само няколко рафта от този голям гардероб, а именно тези първите два. Тук имаме ни чаршафи и горе са ми другите занимания, които там съм си ги подредила вече по годинка, 2 годинки, 3, така и навътре той е доста дълбок, така че ми е отново по кутии, по турби и така. Горе са ми по-големите занимания, които няма как да вкарам вътре. Използвам всеки един празен ъгъл и всяко едно празно пространство. Ето тук сега, това е една настолна игра, тя е за по-големи. Тук съм сложила в ето този кашон занимания, които са прекрасни за сензорни игри. Подготвила съм ги, ето това са, както виждате, меки, шумящи, пък твърди. Ето, примерно това ми е донапренено нещо, с което мога да си създам материалче, което ако се вдъхновя ще го направя. Ето светлинни разни гривни, царвичен гриз, това са пак леща, имам и царевица, има също една кутия, така че това е по-скоро за ето, това е фиде. Това са ми за различни игри, по-скоро сензорно насищане, за пипане, за отгатване, за намиране. Може в отделно видео да ви показвам какви материали може да измислим с такива нещица. Втората кутия е за практическия живот. В Монтесори педагогиката има... Уау, с една ръка ще успея ли? Това са занимания, които съм ги подготвила с супер голям ентусиазъм, защото в градината с децата самите ние трябва да изработваме като учители такива материали. Така че ето, например, това са неща от практическия живот, които ги поставям за детето да играе с тях в стаята. Това са шишенца, които са чудесни. Това е една презентация, която правя, махам всичките капачки. Това е за малко по-голямо, около годинка и половина. И детето трябва да съответства капачките със съответната бутилка. Благодаря ти, миличка, много ми помагаш. Така, фуния, която е чудесна също от практическия живот за преливане занимание. Тук върху този уред слагаме клечките за уши. Детето трябва да ги съотнася. Супер интересна игра, която съм я правила аз. Ето върху тези също детето трябва да поставя бобчета с пинсети. Тук с къпкомери също трябва да слага, всъщност този къпкомер трябва да слага тук върху сапонерката. Това ми е от сензорните, значи това го махам. Какво още тук? Да, ето още къпкомерчета. Това е за нанизване, много добра игра. Щипки. Просто тук е всичко, което в ежедневието детето го среща, но аз му създавам материалче в стаята да си играе отделно. Тук чукче с дървеното, ето го, в което слагам корнфлекс и то трябва да начуква, което е чудесна също игра за заздравяване на мускулчетата на пръстите. Подготвяме за писане по-натам. Гъба, с която също трябва да стиска вода в купа. Ето тук също, това за чайчето също е чудесно, защото се отваря. Слагам пинг-понг топче и от една купичка в друга. Щипки, които са чудесни също. Ето тези двете малки канички също ги използвам. Детенцето трябва да си взима водичка и да пресипва от едното място на другото. Това с принцовката е чудесно също занимание, но за малко по-голямо. Трябва да слага вода, да сложи спринцовката във водата и да
дърпа с пръстчетата, много е добро, отново укрепващо финната моторика, наистина е супер ключово. Така че тук съм си ги подредила тези занимания. Продължаваме, но гледам да съм максимално бърза, защото това видео ще е 100 часа. Иначе в това кашонче съм сложила занимания, които са математика, български, съотнасяне цифри с количество, дървени букви, дървени цифри, които сме купували, така че тук са ни тези нещица и тази азбука дървената е отдолу. Тук в това пространство съм сложила различните животни. Те са различни големини. Имам сафари животни на едно място. Имам такива, които са, вижте, малко по-различни са. Имам също и коли. Това са различни превозни средства, всъщност не само коли. Имаме така. Ето ми ги домашните животни. Чудесни за игри, които също правя вкъщи. И сега слизаме надолу. Тук са повече изящни и приложни изкуства. Тук са ми изящните изкуства. Повече тефтери за оцветяване, принтабъл, такива неща, които принтирани материали, които аз съм си изкарвала. Така че ето тук бели листи, картони. Следващия кашон ми е много любим. Материалчета, с които в арт зоната творим. Съм си ги подготвила и съм си ги направила по отделни ресори. Ето, например, тук от тази страна са ми пластелините и фломастрите и глината. Ето тук, сега просто наистина не мога да го отварям, но просто се добива долу-горе, отгоре представа. Съм си сложила лепилото, сложила съм си дървени пръчки, имам си допълнителни ножички, малки пръчки допълнителни. Ето такива джувки, с които допълнително можем да си творим с боите. Лепилото ми е тук. А в следващото тук съм си сложила, тъй като много често самата аз водя арт работилнички в различни места, така че това ми е моето място за съхранение. Това е от мен, може да е много по-подредено и подготвено, но както знаете, като всяка една себеуважаваща за себе си майка, имаме 150 000 други задачи, така че хайде идвайте на гости! Хайде, добре дошли в стаята на Матея. Правим един бърз рум тур на всяко едно ъгълче. Ето тук започваме с първия кът, а това е кътчето за чувствата, емоциите. После огледалото с, разбира се, килнатите стойки. Но да, тук така си ги поставяме. Четка, ластички тук и пак други. Да, мама, сега ще го дигна. Ще го застопоря след малко. Това е кът за четене. Гледам да са до 10 и ги ротирам долу-горе на около 2 седмици. Според интереса. Ето тук долу са всички портмонета, тефтери, ако има, малки чантички с ципчета, тя много обича. Ето тук са кукли, барбита, всякакви такива беберончета, бебчета и така, тук на това пространство. Ето това е начина, по който се учат много лесно континентите, а именно заради животните, заради това, че е много цветно. Самите ние заедно го слагахме, Матея сама си ги слагаше и доста лесно се учат континентите, говорим за различните страни, календар задължително. Тук на този рафт отгоре съм прибрала една игра, която да, обикновено ако е долу на земята се разпилява, защото сияйна я бута с ръчички, затова съм я качила горе. Тук на първата част са допълнителни книжки, ако нещо в случая иска Матея допълнително да си чете. Тук са 2 настолни игри. Тук Матея е колекционер на тефтерчета, така че има всякакви тефтери. Това на нея е винаги ключово. И повече тефтери, защото има много. Да, мамо, виждам, че имаш много. 2 пъзела. Тук пак ги ротирам пъзелите долу-горе на около, не знам, месец. Тук е една любима кукла, с която тя се занимава, с спрей си я фризира и така нататък. Тук вече са сортирани други нещица, като например тук. Ето това е една папка, чак сега ще покажа. Папката за творчеството и всякакви материалчета, които тя си е подготвила, било то в детската или в къщи сме правили през последните няколко години. Тук си ги прибираме и са ни на бърз достъп, ако нещо иска тя да си разгледа.
Тук са какво? Тук бяха допълнителни арт дейности, като тя естествено си мята всякакви неща. Ами да, то без такъв шкаф няма как да минем или пространство, но има и допълнителни арт дейности. Тук вече са само плюшените играчки, които през годините са останали, така че по-скоро така си ги прибираме и тях. Паркинга за колата и за количката. И ето това е сега този рафт, който е отворен рафт. Много често говорим за него като за ключов отворен рафт. Може да става и този. В миналата и стая беше ето този на Икеа, но тук в случая имаме вече такъв, като тук съм подбрала пак няколко занимания. Ето това са пикселите, които се правят от Икеа, страхотни. Игра, която е интересна също. Кинетичен пясък съм сложила. Такава игра също, която стимулира концентрацията, емоциите. Тази ни е много любима, защото имаме различни емоции, за които говорим, така че и тя е в панерче сложена. Задължително си имаме тук като едно календарче, което всеки ден се сменят датите, месеците, всеки месец. Тук всякакви джувки и така нататък. На долния рафт съм сложила Не се сърди човече. Колко гривни има. Добре, сега ще покажа. Черния Петър. Това е игра също с буквите, която си правим. Тук си имаме една, която е за частите на човешкото тяло. Така че тук в случая това са заниманията, които има основно. Долу-горе на около 2-3, може би месец тук ги сменям. Долу съм сложила топки, тъй като имаме доста топки също. Така че тук си имаме едно кошче с топки. Просто това си е отделно пространство, което е само за това. Тук друго нещо пропуснах. Това са килимчета, в случай, че както в Монтесори средата имаме обособяване на пространство, така че когато се играе, се взима килимче, разстила се на земята, в случая долу и така се играе. И вече отивам в любимия ми кът. Доста хаотичен изглежда, но обяснявам. Тук е азбуката. Отдолу имаме природни материали, всичко, което сме и събирали, изобщо и през деня, от разходки. Тук са ни камъчета, те са ни още от лятото, съм си ги събрала с нея. Мидички, шарки, каквото си имаме природно. Отгоре имаме рафчета, като съм сложила тук бои. Както виждате, различни варианти. От долната страна имаме мекател. Това е много интересно за приложни изкуства. Тук е също брокат, който е тип, просто е различен като вид, много удобен. Различни три кутийки, в които, ето виждате, пак отново имаме сортирано меки цветни топчета. Тук са други лепенки, тук са пера. Тебе ли да те покажа? Айде, ето показвам те. Искам гривните да видиш колко много. Гривните, сега отиваме към гривните. Тук това е не от Икеа, това е от Jumbo. Това е много удобно. Виждате, че всяко едно може да се отваря и си е сортирано. Добре, мамо, сега веднага ще ги покажа. Ето тук са дървени, удобни. Тия от Тему мисля, че ги бях поръчвала за прекопирване. Такива занимания. Ето го тук коректор, естествено, лепил. Не знам защо имам две, трябва да махна едното. Така. Ето виждате пастели, моливи, фломастри на едно място. Тук имаме памук, дървени пръчки и в това пространство имаме ножички. Тук е гума, имаме едно сухо лепило. Така че това тук ни е така сортирано. От тази страна са пак такива материали, телботи и така нататък. Тук е пластелина, той е в отделна кошничка с отделни такива формички, които са в отделна си кошничка вътре. Кутийка, в която имаме листчета. Много често от арт заниманията остават такива мънички листчета, но които пък после много така са добра идея за приложни изкуства. Кутийка, която си правихме, още няма нищо вътре. Това е от едно занимание. Тиксо задължително. Тук сме си сортирали пак отново нещица, които ето тук е в тази кутийка. Имаме печати, малко тиксо, макарончета. Мини тиксо, да, тиксо цветно. Ето такива също печати, а тук си е само за гривнички, тъй като Матея много обича да прави гривнички. С моите любими маниса. Да, с твоите любими маниса, така че това са отново от Jumbo сме ги взели
тези кутийки и тук вече, ако тя иска да си прави маниста, си отваря и си взима. Ето тук съм сложила основните учебни материали, като те са така на преден план, свързване, мандали. Това е една много интересна също книжка, когато ви е скучно, и от тук събираме идеи за пак различни приложни изкуства. Тя е на Хют, много е готина. Разбира се, любимия крокотак, детския буквар е тук, материали за цифри, ето тук упражнения на цифрите, печатните букви и тук отново пак има букви. Да. А на долният етаж, така ще го кажа, имаме две още подразделения. В едното тук са само цветни листи, картони и бели листи. На второто са стикери, тъй като Матео обожава стикери, така че тук са изцяло само стикери. А тук отдолу са нещица, които са за оцветяване. Тук е само, това са тетрадчици за оцветяване. А тук в това подразделение, това също от Джамбо съм го взела, тук отново са образователни занимания, които просто не са на горния рафт, защото не се ползват ежедневно, но отново са такива образователни. Ето буквите, тефтери, сборник, занимателни предизвикателства и така че те са допълнителните. И вече тук са ролевите игри. Къде е той? Айде, къде е? Ето гланцовете на Матея. Това са любимите гланцове. Да, точно така. Кухнята за ролеви игри, тя ни е много любима. Общо взето всяко едно шкафче, всяко едно пространство се използва за какво ли не. Събират се, всеки, който има деца, знае, че просто всяко едно пространство се използва за всякакви неща. И продължаваме нататък. Ето това е също едно сортерче, което съм си го взела от Джамбо и както виждате всякакви малки нещица, отново, които всяко едно детенце обича да прави. Да, мам. Стикерчета, между другото и тия са от... Чакай да ги покажа, защото са ми много любими. Чакай да ги покажа. Това са принцеси, които четат книги. Това е от Тему го взех. Просто са уникални. Не знам, тия са ми любимите. Вижте какви са яки. Чакай Рапунцел да покажем. Рапунцел. Как чете книга. Много са яки. Добре, така че това са малки пространства, в които може да се събират всякакви топчета, копчета и така нататък, просто защото едно детенце обича да си събира какви ли не нещица и в един момент почна много да ме напряга цялото разхвърлия навсякъде. Така че това е супер вариант. И отново тук имаме пространства, които се пълнят с какво ли не. Да. Лаптоп, който е счупен и тя го ползва също за ролеви игри, на който показва как работи. Тези дървеничките и така. Мамо, нещо друго ще показваме ли? Долу в свичерите. Къде си избираш свичерите? Да. Добре, това е като цяло стаята и ако имате... ето това забравих да го покажа. Тук си окача проекти, които сме изработвали заедно, картинки. Тук са букви и имена на хора, които тя така се беше вдъхновила и иска да ги пише сама. Добре, мамо, да кажем чао! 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 И така, надявам се видеото да ти е било полезно и да си вземеш нещо, което би могло да имплементираш и ти от дома. Ще оставя линкове на някои материалчета или пък мебели, които мисля, че би било полезно да се знаят и евентуално, ако има интерес, да се купят. Да, образованието в ранна детска възраст започва първо от дома. Това е място, от което детето черпи най-много знания. Естествено, после то започва да се развихря, да опознава целия свят. Голяма е ролята ни на нас, ние като родители, да бъдем и учители, и вдъхновители, и да даваме точно това, което детето ни има нужда в конкретния период на растеж. И да, когато се стремим да приложим принципите на Мария Монтесори в нашия дом, съответно ние наистина насърчаваме едно оптимално развитие на нашето дете. Така че надявам се да съм ви вдъхновила. Ако имате въпроси, задайте ги в коментар, ще се радвам да отговоря. Дай едно лайкче, абонирай се за канала и ще се радвам да се видим отново в следващото видео. А до тогава не забравяй, всичко е просто период и ще мине, а след него ще дойде следващия. Чао!